Утре сутринта ще ми гости да видят, че ми е нещо. На първи вечер, това малко лето ще ме закараме на къщите и така. Имаш ли приятел? Имам пари, няма. Имах така, върна и имах още 6 години. Имам 9 минути, утре си под тези ми дава нещо, утре си под това, няма всичко няма. Еми те Дианчето и Роби сигурно ще дойдат да те чакат. Диана и Роби ще ти чакат много късно сигурно. Ако не, ще кажем на памет. Ако не е пламен, ще дойдат да те решат. Аз ще бъда с моя приятел, тя ще ходим да играем волейбол. Ало. Здрасти, мамо. Здрасти, мамо. Добре, ти как си? Коша, ти ли си? Ало, ти ли си? Гледам филм. Мамо. Мамо. В четвъртък ще ти прибера, в четвъртък ще да те спринта. Айде, мамо, ще ти чекам. В четвъртък ще ти вяче да го остася. Да си жив и здрав, бързо да дойдеш, мамо. Добре, мамо, дайде много здраве. Ква пътувате? С Каруса. Каруса. Намери ли някой Дианка? С Дианка бехме до сега. Някой Дианка намерил ли е? Индианка. Каза, че ще ми доведе Дианка. Какво днес катата? Днеска кой ден сме? Ами днеска вторник май. Вторник, да, утре сряда. А ти радваш ли се, че ще пристигаш по-рано? Ами много ми е мъчно за вас. Ами Затова искам да се прибера по-бързо, защото ми е мъчно за вас. радваш ли се, че се чу с мама? Да, аз други ден ще видим. Ама тата Няма проблем. Тата иначе радваш ли се, че се чу с мама? Какво? Радваш ли се, че се чу с мама? Радва се, виж. Че съм чул мамата? Да. Не радвам се децата, трябва да не се радвам. Успях да разгледам делото с моя приятел тук някой дена, че цял ден ме разкарва на горе-надолу и показва на интересни неща, хора по галерии, по невероятни магазини, хотели. Делото има да се този невероятно. Това е 2 пъти по-голямо в България. Това е огромен, 45 км града. Колко жители? Да го пресечеш само 45 км. Трябва ли? Да се порежеш. Бутам, че бутна една чаша, тук ще се стои да не се порежеш. Тата знаеш ли? Къде се Тунка? Искам да ти кажа, Тунка? както на теб Какво е Тунка? както на теб сега ти е интересно да разглеждаш по магазини и такова и такова, значи че знаеш какво е интересно. Чака да излезе най-новата игра. Тата и имам изненаден тебе, Тунка. Това изненада, ще ми я кажеш. То няма да изненада. Нали изненада, така че... Ама аз да не обичам
изненада. Ако сега ми Много е хубаво. Много е хубаво, че се радва. като че там Едно малко момиче ще си донесе от Индия, така да си играете. Гадже. С точка на килото, Ама най-хубаво. той вече има тук една, само си пишат вечерно време. Край! Да, като дойдеш. Имам една Ама приятелка. какво се прави? Имейли по компютъра или по SMS по телефона? На компютъра? Да. Чак. Бяла старица. Свор. Бяло коле. Окей? Ама ти играеш сега. Черна старица на черна. Обяснявам, но тук децата ги учи български. Те много са умни и много бързо хващат. Научиха всички фигури да ги казват на български. Я. Искаш ли да кажеш фигурите на български? Искаш? Зор, конь, офицер, Стейт майстер. О. О. Конь. Офицер. Царица. Царица. Браво, бе. Чуеш Коста? Колко години? Малка е. Втори клас май. Много добре го казва. Царица. Много са готини са. Аз викам конь. Моят приятел го научих да вика Жега. Знаем как хубаво вика Жега. И вика бутки по